Здравейте хора, аз и моя камерист ще изследваме този двор. Плюс ето тази част на двора. И така хора, ще направим нещото на нещата. Значи, ще изследваме неща, които не сме досега виждали. Просто гледайте. И така хора, идвай с мене. Така. Стиви, Сега... Стой. Стиви, искам да ти кажа нещо. Да, кажи. Така. Това. Я го видя. Ух! Дръж. Какво се случва? Тато даже няма как да те удари. Ти беше Кое? го фанал така. Да. What? Тук май нещо паранормално става. Чу ли това? Да. Нещо се... Виж! Какво е? Не го ли виждаме? Кое? Я, стой. Виж. Стой там. Снимай на там, защото майче оттам усетих още. Гледай на там. Просто аз отивам да видя на там какво се случва. Ти стой, ако има нещо, го заснима. Добре. Какво? Ево да видя. Нещо там се уръчва. Това така ли си беше? Не. То ли свърча? Да. What the fuck? Да му еба майката. Добре, изслушаме сега. Не знам, нещо зад мене се фърли и усетих, че нещо минава през мене. Хора, малко нещо стана с телефона, не знам. Буквално нещо се случи и телефона, как му седеше в ръката на камериста и си включи напълно и заради това Какво ти стана с камерата, бе? Защо Не се знам. движеше? А брат, видя ли тази топка, бе? Я да видим. Я? Това е на Христо Стоичков. Малко се затрил надписа, ама се личи, мам. Добре, ще оставиме точно тук. Стри. И така, хора, ще ми изпратят до магазина, понеже не съм, достатъчно голям. Просто снимам с мой приятел. Не знам поради каква причина... Внимавай! Не знам, от земята буквално се